И така, здравейте на всички хора, добри дошли в едно ново видео. Завърнах се, известно време нямаше видеа, тъй като този период, през който не съм качвал, много неща се промениха. В личен план преместих се в нова квартира, започнах втори курс вече в университета, така че очевидно беше по-трудно и бях доста по-заед, нали, с ангажименти. Съответно имах някакви други работи, както казах, в личен план да оправям и нямах просто това време, за да започна пак с видеа, тъй като, знаете, когато направиш ново видео, нали, не е достатъчно само да го качиш, трябва предварително да мине през обработка, която също отнема време. И също така ми трябва някаква идея за тия видеа. Както знаете, това е канал на Лина фитнес тематика, така че бях изгубил форма на лятото покрай тази работа, която бях започнал, така че е напълно нормално да не искам да качвам видеа, защото в крайна сметка какво ще ви показвам, нали? То нямаше смисъл особен. Чувате едно ръмжение, между другото, това е другото основно нещо. Чарли! Браво, Чарли! Ела! Чарли! Чарли! Седни! Браво, Чарли! Първоначално се вземахме една мишка, тази Содорана. Всъщност е морско свинче. И те са морски свинчета. Просто в последствие, тъй като вземахме едната, предположихме, нали, че ще бъде самотна, вземахме втората. И след като вземахме двете, просто имаше още една, която, нали, беше останала в магазина и викаме, що да не, и вече имаме три, накратко, да. След като решихме да вземем трите морски свинчета, взехме куче. Ще ви покажа просто таята в какво състояние в момента, което ще направя сега. Това е състоянието на стаята в момента. Между другото, ако ще видите какъв е този Happy Birthday, нали, и защото цялата маса цяло е тук в всякакви такива работи, това е защото Йоанна наскоро имаше рожден ден просто и още не сме прибрали нещата. В смисъл беше оня ден, мисля, че. Още не сме подреждали, защото в момента сме в сесия, нали. Деца вика, тя в момента има изпит, докато правя това видео, аз имам в други ден изпит. Но сега ще почистя стаята, хора, и продължавам с видеото. Хора, горе-долу вече така изглежда апартамента, в смисъл тая част от апартамента, всекидневната хола. Тук този анцук съм го сложил просто, защото още не е изсъхнал от простора като цяло и по-топло е в тази стая, смисъл влиза светлина, така да кажа. Иначе това е гледката. В смисъл вижда се абсолютно всичко, което трябва да се видя. На 9-ти етаж съм, готин куце, наистина. Тук е тераската, муцка. Още не сме свалили гирлянните работи. Сега отивам да се направя яденето. И тук в тигана ще го сложа. Ориз с морски дарове и пилешко. Сега ще го направя и се връщам. Хора, ето го ориза. Ориз с морски дарове това. И отделно 200 грама пилешко съм прибавил към него, защото 200 грама пилешко с 60 протеини, освен това, да знам, на мен ми харесва повече, като се запържи лекичко, съвсем лекичко. Сега ще добавя поправките, като цяло става номера. В смисъл, получава се доста хубав вкус и това е. Хора, готово, направих си яденето. Това е една доста голяма купа, толкова се вижда, не се вижда. Към 500 грама ориз с 200 грама пилешко. Изядем го това сега. След това ще отида малко на компютъра да седна, ще отидам да свърша малко работа, нали, лекции трябва да обработя там, да ги направя. Така че хора, айде от мен и от Чарли. До после. В момента съм в другата стая, в детската реално се води това, тъй като имам да завърша, тъй като в момента реално тук ми е компютъра. Имам да завърша, както казах, една задача с лексикология свързана, предмета, по който имам изпит след 7 дена, реално 22 сме днес към 29 ми изпита. Така че в момента съм се изолирал тук, затворил съм врата, всичко. Запасен съм с вода, между другото, вие не виждате, обаче са две води всъщност, така. Тук, нали, това. Ще се видим сега с хранене номер 3, а пък след това заминавам на фитнес. Тъй, че така, уважаеми зрители, само да се включи отново, че е 4 без 10, нещо такова, може би. И в момента направих ядене номер 3, именно яйца с хляб, трюфели и хляб и 4 яйца. Изяждам го това, между другото, и изчезвам навънка да купувам храна за кучето и след това е време за фитнес, така че Грейпфрут, айде до после. В момента сме навънка с Йоанна и с кучето, дето не се вижда, отиваме да купим храна, тъй като
Но свърши, бяхме вземал 5 кила преди 10 на дена, ма изплюска всичко. Храна трябва да взема на него, трябва да взема на мишките, трябва да взема. Само че има много коли в момента, че е 5, най-големият трафик, нали, час пик. Така че не знам дали въобще ще чувам. Обличам се, оправям се и отивам към залата да тренирам. Днес се падат дърпащи упражнения, гръб. Не съм тренирал от сигурно 3-4 дена, защото покрай тия изпити едно друго нямаше как просто. Ама днес съм надъхан да направя тренировката си така стабилна. Така че да, оставям ви сега, отивам до магазина за кучето и... Чай само, че той ми се вижда малкия мизерник. Да, айде до после. И така хора, отивам на фитнес. След като се прибрах от магазина, нали, там за кучето, трябваше просто да мина през нас пак набързо, защото бях гладен, честно казано, и си направих още едно ядене. Изунках и ние яйца набързо с 3 филии хляб, само да мога да вкарам малко въглехидрат от хляба и протеин, нали, от яйцата. Чувам сега, ще ударя едно фитнесче. След това се прибирам и продължавам с задачите, които са ми възложени, както казах, от университета. И така, айде после. И така хора, приключих фитнеса. В момента часа е 9. И сега трябва да хода около, не знам, сигурно 340 метра се пада спирката, защото тук където съм аз, спирката, очевидно автобуси много не минават по това време, затова че сега отивам да си плащам първи автобус, който ме интересува мене и като цяло се прибирам, къпа се, ям и продължавам с задачите за университета. И така хора, часа в момента е 11, 22:58 всъщност. Аз направих да ям отново рис, ето, по същия начин като по-рано. Това е за сега. Като приключа там с работа, най-вероятно ще се включа преди лягане или евентуално ако правя още едно ядене, ще ви уведомя. Лека вечер от мен и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!